Добър ден на всички. Да, учебниците би трябвало да са на страница 56-та. Вие сте приключили с госпожа Стоева темите, свързани с Южна Америка. И днес предстои да започнем нов раздел, който... Какво яко? Ще пишем, да. Ще започнем нов раздел, който е с тема Северна Америка. Величка, айде сега бе. Първо да попитам, чакаме ли още някой, всички ли са тук? Добре. Димитър и Тошко. Димитър и Тошко ги няма в момента. Добре. Така, виждате ли добре на видеостената? Да. Добре. Преди да започнем с новата тема, нека да преговорим малко това, което обобщено си спомняте от уроците за Южна Америка. Понеже това са два континента, които са свързани и имат някои общи черти, имат и различия. Алекс, да ни кажеш Южна Америка спрямо Гринвичкия меридиан, в кое полукълбо се намираш? И се намира. Да. Гринвичкия меридиан разделя планетата Земя на две части. Казахме западна и западно и източно полукълбо. Южна Америка, според това деление, къде се ситуира? Южна. Точно така. В момента, ако разделим картата на източно и западно полукълбо, Южна Америка е в западното полукълбо. А спрямо екватора, Янко се намира в южното. Точно така. А какво е така най-специфичното като информация, която беше интересна за вас и която сте запомнили за този континент? Ивана, ти какво си спомняш? Има най-дългата и тя се нарича Андите. Точно така. Тя пресича целия континент в неговата източна част. Друго нещо интересно по повод водите на континента, например. Коя е най-голямата река? Точно така. А около нея какво се ситуира? Около река Амазонка, предвид климата там и влажността. Не. Преди са екваториални. Предминава екватора там. Там се ситуира най-голямата джунгла, най-голямата дива гора на Земята. И воли. Точно така. И това е предпоставка там да се ситуира най-големият горски масив на планетата. Добре. Къде е границата между двата континента? Казахме, че Южна Америка е ситуирана в западното полукълбо, спрямо Гринвичкия меридиан и спрямо екватора е южно. Добре. А какво свързва Северна и Южна Америка? Вижте на картата. Знаете ли къде е границата между тях? Или по друг начин да задам въпроса. Къде е южната граница, т.е. най-северната граница на Южна Америка? Къде завършва тя? Има един канал, който разделя двата континента. Това е Карибско море е между двата континента, но говорим за сушата. Това е така наречения Панамски канал, защото в държавата Панама 50-те години, така по инициатива на Съединените американски щати, бива прокопан този канал. В практика той разделя двата континента. Там е имало суша, сега е воден канал, който е и граница между двата континента и спестява много време на корабоплаването и на корабите, които искат да пресечат. Вместо да заобикалят цяла Южна Америка, те минават напряко и спестяват много време. От Атлантическия в Тихия океан, ако искате около. Добре, отворете си тетрадките да запишем, да започнем да редим плана на урока.
Запишете Северна Америка. А, 56 точно така. Географско положение, големина, брегове, познаване. Ема, първо се пише това, което кажете с тези действия. Добре. Северна Америка. Географско положение, граница и големина. Ние обръщаме словореда, но понеже раздела в вашия учебник е за Северна Америка, затова реших, че е по-добре да напишем първо името на континента. След това ще разгледаме неговото географско положение, големината му, бреговата линия и с какво граничи. Така, кратка структура на урока може да видите на дъската. Като първа точка нека запишем географско положение. И сега зад гърба ми виждате карта на континента Северна Америка. Добър ден, влизайте. Као, влизай се. Радвам се, че имаш химикал. И така, първа точка, географско положение, под точка А да запишем спрямо екватора. Преди малко това го коментирахме за Южна Америка. Нека сега да преценим спрямо екватора къде се намира континента Северна Америка. Казахме, че екватора разделя Земята на две полукълба – северно и южно. Янко, Северна Америка, по думата, името на континента, къде? На север, точно така. Спрямо екватора тя е на север. Изцяло в северното полукълбо се ситуира континента. Да, това е новата тема, която още доста часове напред ще разглеждате. Може да запишете спрямо екватора, Северна Америка се намира изцяло в северното полукълбо. Като информация от подточка А, като отговор на въпроса къде се ситуира спрямо екватора. Плюс това не запиши го и ще допълня. Величка учебника на страница 56, с това ще отвори, за да гледаш. И така, ситуирана в северното полукълбо, Северна Америка като континент се пресича и от северната тропична окръжност. Тя на практика минава през Централно Мексико, да кажем. Пресича се също така и от северната полярна окръжност. Кажи, Величко. Да, това, което виждате зад мене, го запишете в тетрадките като план на урока. Аз го чета, за да го асимилирате по-добре. Така, под точка да върна ли? Добре. Добре, може ти малко закъсня, извинявай. А оттам ще виждаш по-добре. Добре. Щом там ти е по-удобно. Кало пишеш ли? Точка, те виждаш ли добре? Ако искаш се премести тук отпред. Ако не ти е удобно там, до Алекс. Готови ли сте? Добре, минаваме на следващия слайд. От това, което казахме и записахте, следва, че в континента са представени почти всички климатични пояси, които има на нашата планета, защото континента
на практика е ситуиран от екватора почти до Северния полюс. Така климата е много разнообразен, както и при Южна Америка на лице са почти всички климатични пояси. И притежава голямо разнообразие от природни зони. Така, под точка Б запишете географско положение спрямо Гринвичкия меридиан. Да. И както вече казахме, континентът Северна Америка спрямо Гринвичкия меридиан се намира изцяло в западното полукълбо. Континентът Северна Америка се намира изцяло в западното полукълбо. Избързах с този слайд. Записахте ли? Запишете си. Величка, остави си малко място и запиши по точка Б и това, което виждаш сега. И после ще допишеш. Меридиан. Меридианите са мислени линии, които започват от точката на Северния полюс, пресичат цялата сфера на Земята и завършват долу с Южния полюс. Тоест, това са мислени линии, които определят градусите по вертикала на земната повърхност. И първия меридиан пресича Лондон, Гринвич и затова се нарича Гринвички меридиан. Оттам започва броенето на меридиан. Т.е. градусите, нулевия е там, на запад и на изток започват да се увеличават градусите, когато ситуираме дадена точка по координати. Записахте ли? Континентът Северна Америка се намира изцяло в западното полукълбо. Готови ли сме? Да. Величка чака, найде. Алекс му се спи. Готови ли сте? Да. Добре. Момент само. Под точка В. Крайни точки на континента. Това са, в четирите посоки, кои са крайните му точки, които го определят като граници, с които завършва той. Като начало или край, зависи как гледате на крайни точки на континента. На север, северна крайна точка, това е нос Мърчисън. Намира се виждате на картата, ето тази елипса червена определя нос Мърчисън, къде се намира. И може да запишете 72 градуса северна ширина, това са координатите, и 95 градуса западна дължина. Това е точното местоположение. Това е на континента. И нос Морис Джесъп, който е много по-на север, той е с координати, значи нос Морис Джесъп, 83 градуса северна ширина и 34 градуса западна дължина. Защо има две точки? Първата е най-северната точка на самия континент, на континенталната част на Северна Америка. Но ако ви прави впечатление, нейната брегова линия на север е много разчленена. Значи от север канадските острови стигат почти до Северния полюс. Затова тази втората точка е най-северната точка от островната част на континента. Първата е от континенталната, а втората е от най-северния остров. Знаете ли кой е най-големия остров на Земята? Остров. Остров. Ето това нещо на картата може да го видите.
Не, ето това е нещо. Той е почти заледен остров Гренландия. Да, Гренландия там е това. Точно така. И той виждате ли, че почти е в бяло на карта, защото е скован от един много, много голям ледник от хиляди и милиони години. Последните десетилетия обаче факт е, че ледовете и там се тупат доста стремглаво заради глобалното затопляне на Земята. То преди точно 5 години беше много по-студена зима. Да. Сега е това, което преди са достигали до минус 2, 3, 5, 6. Сега зимите са много по-меки, точно така. И основна причина за това е отпадъците, парниковите газове, които човека, автомобилите, самолетите, промишлеността изпускат и не на последно място изсичането на водите. Не случайно изкоментирахме амазонската джунгла, като най-голяма нещо, което безпялно. Пускат едни специални газове, които Две са. От самолетите. Ама не всеки самолет изпуска такива. Така е, Иван. Защото са в различни масла такива неща. Добре. Сега да запишем подточка В, крайни точки в южна посока. Подточка В записахте ли? Да, отиваме на подточка Г. Добре. Всъщност крайни точки в източната част. Това е нос Чарлз. Крайни точки в източната част на континента. Или Сейнт Чарлз, който е с координати 52 градуса северна ширина и 56 градуса западна дължина. Виждате го отбелязан на картата с червената елипса. Източната част на... Кой беше? Нос Чарлз или Сейнт Чарлз. Това на английски е Свети Чарлз.